Тази сутрин в 8 на днешния ден отбелязваме 141 години от избухването на априлското въстание. В родния град на Боримечката Клисура ще се състои историческата възстановка, пресъздаваща паметните събития от 1876 година. Там е Виктория Готева. Добро утро, Вики! Добро утро от Клисура. 141 години след априлското въстание сме тук, заедно с Национално дружество Традиция, които ще пресъздадат възстановката от 1876 година. Сами виждате, те са облечени в автентични носии, автентични дрехи. В тях има и също автентични пушки. Самото априлско въстание е трябвало да избухне на 20... е избухнало на 20 април 1876 година по стар стил и на днешната дата по нов стил. Той трябвало да избухне на 1 май, но поради предателство е избухнало по-рано. А до мен е и господин Николай Николов от Традиция. Здравейте! Само час и половина след като избухва Коприщица, избухва и първото оръжие тук в Клисура. Как започва самото въстание? Първо искам да ви кажа, че се намираме на едно знаково място. Тук е стария храм на Клисура, Свети Никола. От тук започва всичко. От тук от камбанарията проектява камбаната, която обявява въстанието не само в Клисура, но огласява и цялата Стремска долина. Това дава сигнал на клисурци да отхвърлят вековните окови на тиранина. От тук Караджов, идвайки от Коприщица, събира Клисурският революционен комитет и обявява въстанието за започнало. След което започва от подготовката, изнасяне на позициите на Лидол на Шайковица, 6-дневна свобода. Клисурци устояват своята свобода 6 дена. Как ще протече възстановката днес? Тя започва в 11 часа. Първо искам да кажа, че възстановката е една от най-старите в България. Началото й датира 1896 година, тогава е било сбор на поборниците. Редовните чествания всяка година започват от 1976 година. Всяка година без прекъсване се правят възстановки на априлското въстание в Клисура. Дълго време, допреди няколко години, те се правиха на местно ниво от местните самодейци, които участват и днес, клисурци. Но от последните няколко години активно участие в Клисура вземат и Национално дружество Традиция и други самодейци от други градове, патриоти, които имат интерес към историческото оръжие, към военните униформи, въобще към историята. Жив ли е националният дух у българина? Смятам, че в Клисура е жив. Само в Клисура ли? Мога да кажа за Клисура, но като виждате тук колегите, защото те са от други населени места, мисля, че и в тях има националният дух, който е жив. Нека попитаме и един от участниците. Здравейте! Здравейте. Кой направи вашия костюм? Значи, моят костюм, преди да го изработя, ходих про много от такива български фирми, които не се отзоваха любливо към ушиването. И затова ме насочиха към три дами туркини в село Розино, които с много любов ми го направиха и на много ниска цена, с която съм много така трогнат и очарован. И просто любовта към българщината, която в днешно време вече просъществува. Нали, да оставя миналото, смисъл такъв... Какво е чувството да сте облечен в тези дрехи? Чувството е нещо, за мен е чест и достоинство да спазваме традицията на българщината, когато те са си дали живота за нашата свобода. И общо взето това е, което мога да кажа. Нека попитаме и един от участниците, който всъщност ще бъде в противния лагер. Здравейте! Добро утро на всички зрители! За коя година участвате? Ами редовно, може би вече за 10-та година, но... Трябва да ви кажа, че първата снимка, която аз имам в моя албум като бебе, аз съм на 7 месеца и моят покоен дядо Кунчо Бог да го прости, тогава редовно участваше и играеше Тусун Бей, така че може да се каже, че още от малък съм закърмен с тези идеи. И искам също така да благодаря на всички колеги, които се отзоваха и ни подкрепят сега, защото без тяхното съдействие няма да можем да осъществим тази мащабна възстановка. Благодаря. Сега ще помоля, нека първите пушки в Клисура да гръмнат. Нека да дадем сигнал. Аз също ще взема една пушка. Преминах през специално обучение преди това. Точно подам сигнал. Стрелят. За стрелба. Огън! Очаквайте и следващите ни включвания. Революционно стана положението в Клисура. Благодарим ти. Благодарим на Виктория Готева. Ще продължим да следим какво се случва и в Клисура. По повод 141 години от избухването на априлското въстание. След малко отново отиваме там. Българските въстания сега отново към българските. Само за да включим Виктория Готева отново от Клисура, за да разберем как ще протекат честванията там. Вики, към теб. Добро утро.
Добро утро отново. Вече се намираме в Косницата, където се намират над 180 кости на клисурците, които са участвали в априлското въстание. Тук е и саркофага, в който се намират трима от водачите на априлското въстание. Сега казваме и добро утро на господин Борис Петров. Добро утро. Какво е състоянието на Косницата? Преди година състоянието тук беше много лошо, рушеше се. Въобще не само на Косницата, на целия параклис Свети Архангел Михаил. Отгоре параклиса, отдолу е самата Косница, както сега се намираме тук. Всичко това беше запустяло, зарязано и никой не обръщаше внимание какво трябва да се направи. Даже миналата година покрива беше вече почти паднал, керамидите, и трябваше да започнем отново да ремонтираме покрива. Кой помогна да се направи този ремонт? Всичко това сме правили със събиране на средства от населението. И от фирми, разбира се. Доброволни дарения. Миналата година, един по един, разговаряме. Хората бяха много отзивчиви. Дадоха съответно кое колкото можеше. И направихме това, което виждате сега. Долу и горе. А за в бъдеще трябва да, да продължим да събираме дарения и да правим допълнително нещата да бъдат както трябва. Благодаря ви. Възстановката започва в 11 часа. Важно е да се събират дарения, за да може такива места да просъществуват. Благодарим ти, Вики. Отново ще те включим от Клисура сега. Тази сутрин продължава. Връщаме се в Клисура, където днес ще се състои историческата възстановка, пресъздаваща паметните събития от априлското въстание през 1876 година. Там е Виктория Готева. Вики, здравей отново. Къде се намираш? Здравейте отново. Намирам се в историческия музей, а до мен е макет на черешовото топче, с което легендарният герой на Клисура, Боримечката, е стрелял. Интересен факт за него е, че повечето хора го свързват с героя на Иван Вазов, но всъщност негов прототип е клисурецът Иван Танков, който е носил прозвището Боримечката. А до мен вече е и уредника на музея, който ще ни разкаже повече за оригинала на камбаната от църквата, в която бяхме преди малко. Добро утро. Добро утро. Какво се е случило с камбаната след априлското въстание? Камбаната е била заграбена от предводителя на башибозука, нападнал Клисура, Тусун Бей, и след това той я продава в Карлово. След време клисурци успяват да съберат средства, въпреки тежкото си материално положение, да откупят и да я върнат в Клисура, където е нейното място. Днес тя се намира в музея, а на мястото на камбанарията Старата църква е поставено нейно копие. Какво отличава клисурци от останалите хора в Османската империя? По време на възраждането клисурци са изключително богати. Те са част от привилегированата рая. Имали са възможност да пътуват, имали са кантори из цялата Османска империя. Селището е било изключително добре уредено. Богато. А след избухването на априлското въстание? И от това красиво градче, наречено Алтан Клисура, остават само руини и пепелища. Това е селището, което претърпява изключително големи материални загуби. Всичките 830 къщи са били опожарени, ограбени и разрушени до такава степен, че от тях са взети дори керамидите и пироните от изгорелите врати и прозорци. Градът е бил превърнат в пепелища. Нито една сграда не е имала годно за обитаване. Това, което остава да стърчи сред руините, е сградата на конака. Не е покътната по обясними причини. Нека отново да припомним, че камбаната е провъзгласила всъщност началото на априлското въстание. А сега ще си поговоря и с кмета на Клисура. Здравейте, какво очаква днес клисурци и всички посетители на Клисура? Днес предстои кулминацията от тържествата по повод 141-та годишнина от априлското въстание, а именно възпроизвеждане на моменти от априлското въстание в Клисура с участието на местни самодейци и членове на Национално дружество Традиция. На брой са около 120-130 души. Това представлява театрален спектакъл на открито. Ще бъде много интересно и е всъщност много атрактивно, защото в момента се намираме в един от най-българските градове, в който даже във въздуха витае българския дух. Клисура даде цяла себе си в априлското въстание, за да я има България днес. И аз знам,
че днес площада и главната улица ще бъде изпълнена от мои съграждани, от хора от региона, от хора от цяла България, които ще дойдат достойно да се преклонят пред подвига и саможертвата на славните априлски герои от кървавия април 1876 година. Това означава ли, че дух, революционният дух е жив и у клисурци, и у всички българи? Разбира се, че е жив най-вече в клисурци, защото тук е съхранена от край време и ще продължаваме да съхраняваме българщината. Благодаря, чухте. Предполагам, навън вече гръмна черешовото топче. Възстановките започват точно в 11 часа. Благодарим ти, Вики, и сме сигурни, наистина, че улиците на Клисура ще бъдат изпълнени с хора и родолюбиви българи, които да са там и да почитат и паметта на загиналите по време на априлското въстание и техния подвиг обаче. Говорихме и във включването на Вики за възкресение, за българското възраждане.